Доколкото знам, вие сте назначен за координатор за събиране и съхраняване на вещите на учителя Дънов. Това така ли е? Да, бях предложен от председателя, предишния Христо Ташев. Кога било това? Някъде около година и половина преди сегашния запис. Бях предложен лично от него за координатор на вещите на учителя. Тези вещи имат изключително голяма сила, духовна и мощ и преобръщат най-малкото съдби. Те могат да преобърнат съдби на народ, могат да преобърнат съдби на континент, както и на цялата Земя. Те излъчват изключително силна енергия, която трябва да е в добронамерени ръце, за да не може с тази енергия да се правят бели. Най-ценните, деца казва, каймака на това, което е имало като завещание от учителя, са подменени с копия, реплики и така нататък. Мен е изключително важно въпроса за вещите и за тяхното състояние и къде се намират. Не мога да ги изборя всичките, но за мен е важно това, което е най-ценното, най-сакралното, да бъде в ръцете на Бялото братство или по-точно да бъде обявено като културна историческа ценност, защото това пази България. Имам едно обращение към всички, които милеят за България. Моля да върнат вещите, най-сакралните вещи на учителя. Имайте в предвид, че това са предмети с много силна енергия от Божествения свят, която в недобронамерени ръце може да направи сумати бели на всички българи, а в добронамерени съответно огромно духовно извисяване и издигане на България, българите, славянството, Русия и всички свързани с Бог Отец народи. Когато тези вещи са в правилните добронамерени хора, тогава нещата в България ще тръгнат. Но тези хора или място, където трябва да се съхранят, не трябва да има и следа от желание за злоупотреба за частни интереси. Защото когато ти работиш за общото, ти повдигаш общото, но повдигаш и себе си. Когато ти работиш за частното, ти можеш да постигнеш частното, но принизяваш себе си. Защото има свещен закон, който гласи следното. Когато ти изравниш своите дела с делата на ангелите, ти се свързваш с тях. Когато изравниш своите дела с делата на другите, ти се свързваш с тях. И всеки има право да избере с кого да се свърже. Знайте, че Бог винаги гледа и ни наблюдава. Нищо никой никъде не е занесъл на ония свят, освен неговите добрини, добри дела и добри деяния.